сложим насам. Да видим какво ще има. Тия детектори. Големи зидове, голямо нещо. Това всичкото строено на ръка. Но направо не знам какви са тия хора. Те душа нямат ли? Тук където нищо мога да спи някое животно. Голяма сета. Тук ще е края на крепостта. Просто не виждам. Тук е вече изкъртено. Какво да стане? Колко дъжд го е правил той, колко слънце и сняг. Гледай. Колко хиляди години. 2, 3. Така сам продължава, ще градежи, нещо страшно става. Обаче никой не ги бара. Всичко е нахвърлено. Каквото е можело да се разчисти. Дали им 20-30 хиляди лева да разчистят тук. Половината ги взеха. Ще влезе тук някъде ли ще си. Пътичим тук пяката. Градеш на върху камъка. Тук вижте каква има. Дупка има. Не знам за какво е. Какво е било? Не се е крил тук да ги думка, ама не вярвам. Това пак е градеж. Явно се минава и те. Те се минава това. Тук е било по-изчистено, сигурно не мога те лесно да се стигне. И се варява. Камета се е свързала тук. Тук има някакво уличе, което е доста гладичко. Доста гладичко е било.
си еде още. Тук си има дупчици. Само трепим. Няма тук и блокува нещо. Но за какво е билото и нещо. Още взето доста голямо и било това нещо. Доста голямо. И баяре ми ще отнеми да се разчисти цялото. Наистина тук се трябва да ни доста стабилна ръка. Работна. Плюс малко повече средства. Малко повече средства и желание. И да не се краде. Защото не е само да разчистиш разкопки, че и това е. Ама ще хубаво, каквото излезне, бъде оставено в музея, за да може да се гледа от едните поколения, както и от нас. Ние какво сме видяли? Толкова съкровища в България. Толкова съкровища в България. И накрая какво? Имаме тракийското, панагюрското, варненското. Колко царя имаме? 1000. Колко канови? 500. Къде са им златата? Къде са им нещата? Скрити. Всичките ли бе? На нито един? На нито един цар нямаме. Всичките са скрити. Толкова хубаво скрити, че е било мал. Вика, те съм го скрил, че аз да не го намеря лесно. Интересно работа. Хайде.